Любопитни ли сте да научите историята за създаването на Хемохим? Сега ще ви разкажем подробно. Атоми Хемохим се роди в Корейския изследователски институт за атомна енергия. Общо $5 милиона са инвестирани в изследвания с участието на изследователи в областта на биотехнологиите. Отне 8 години, за да се открие оптималната комбинация и съотношение на тези три съставки. През 2006 година беше признат за продукт номер 1, който може да помогне за подобряване на индивидуалната имунна функция. Така се роди Атоми Хемохим. След дълъг период на проучване с вкус, лесен за консумация от всеки. В началото Хемохим не беше достъпен за много хора. След това се появи Атоми и започна да продава 30 опаковки на $70. И всеки път с увеличаването на печалбите. Броят на пакетите беше увеличаван на 48, 54 и сега 60. Цената беше намалена до 1/10. Благодарение на това, повече потребители научиха за Атоми Хемохим. Хемохим успя да се наложи като важен продукт за здравето.